до господин Пламен Орешарски, министър-председател на Република България, до господин Михаил Миков, председател на 42-то Народно събрание на Република България, до господин Росен Плевнелиев, президент на Република България. Декларация на ранобудните студенти във Великобритания, част от международната общност на ранобудните студенти. С настоящата декларация ние, ранобудните студенти в Великобритания, заявяваме позицията си в подкрепа на нашите ранобудни колеги и приятели, които преди месец окупираха Софийския университет Свети Климент Охридски. Идеята, която ни обединява, е да помагаме с всички възможни средства за постигане на общите ни цели в името на България. Водени сме изцяло от позицията на студенти, интересуващи се живо от политическия живот в родината ни. Въпреки че учим и живеем в Великобритания, вярваме, че нашата гражданска позиция трябва да бъде еднакво чута. Заставаме с отговорност за исканията и действията си, за които смятаме да работим активно. Ние подчертаваме, че не допускаме политически партии да отказват каквито и да е било влияние върху нашата кауза и способи. Ранобудните студенти в Великобритания, осъждайки политиката на кабинета на господин Пламен Орешарски, окачествяваме управлението му като нелегитимно и настояваме за незабавна оставка на правителството и разпускането на 42-то Народно събрание на Република България. Ние смятаме, че настоящото управление на България спря развитието на страната ни по пътя на демократичните общочовешки ценности и поставя под риск правовата държава. Задълбочаващата се политическа криза, сривът на доверието спрямо управляващите от страна на гражданите и международната изолация на кабинета поставят България пред трета национална катастрофа. Определяме властта на господин Пламен Орешарски и неговия кабинет като силова, крепяща се на полицейски произвол и погазване на човешки норми и свободи и в пълен разрез с конституционните права на българските граждани. Според нас, обещаните мерки на кабинета за икономически подем, решаване на демографската криза и финансова стабилност са неизпълними, а служат за забуда на обществото и издигане на популистки лозунги. Тази декларация също така поставя началото на един активен и необходим обществен дебат сред българите извън пределите на България, целящ промяна в работата на държавата и нейните институции, оформяне на идеи и визия за бъдещото управление на държавата, изграждане на по-добър и адекватен образ на страната ни пред Европа и света. Ние ще работим за създаването на неманипулируеми механизми на законодателството, интеграцията и обществено-културното развитие. Ще се грижим за поддържането на високо ниво на информираност на всички българи за техните права и задължения, за да има правилна комуникация между управляващи и управлявани и постоянно висока бдителност. Декларираме, че ще изискаме от всяко следващо правителство изграждането и следението на българските национални приоритети за обединение на нацията ни и спазването на законите и морала, като в противен случай ще бъдем крайно критични в своите решения и действия. Лондон, 24 ноември 2013. Аз лично смятам, че имат два варианта най-малко. Това са като, да речем, имаме отново 240 народни представители да избираме, но ние ги избираме като личности, а не като листи не като партийни листи. Защото в крайна сметка аз мога да желая да гласувам за номер 6 в листата, вместо номер 1. И това, което смятам, че трябва да се направи в този вариант е, да речем, да се гласува за личността и под нея, примерно, да е партията, както е подобно на местните избори. Само се казва, ние ви обещаваме, ние ще го направим това, ще вземем пари, ще ви дадем пари, ще увеличим заплатите, ще увеличим пенсиите и хората си викат добре, защото простите хора те не разбират, то за тях супер. 2 лева, нищо, ние пак ще си мълчиме, колко е все пак 2 лева, пак са ни дали, нали? Обаче изведнъж взимат се ни субсидии, взимат се ни пари, къде отиват тези пари, никой не знае. И после пак, по същото време обаче ние пак решаваме да гласуваме за тях. Как да той направи магистрали? Нали сме гледали всички тези клипчета? Простите хора така казват, има магистрали, той има направени магистрали. И какви са тези магистрали направени? 1-2 магистрали са направени, или другите пътища в общините? Не ми харесва, че в повечето такива партии постоянно някой е агент.
Това е нещо, което създава конфликт за мен и аз дори съм готов да... Ако това е начина да подкрепя някаква система, която просто да е различна от това, което имаме сега, дори да е доказано не е добра идея в по-мащабен план, защото в момента тази система, която сега имаме, е много лоша. Защото партиите, честно казвам, не ми харесват. Аз ако трябва да гласувам за партии, аз от тези партии за нито една не бих гласувал. Знам, че е много конфликтно българин и по принцип гражданин да каже аз не искам да гласувам, защото да, изложени са много от тези аргументи, но на мен не ми харесва нито една от текущите партии, които изобщо ще минат някаква бариера, за да влязат като възможност, като легитимна опция за гласуване. Кои хора влизат в листите, какво е тяхното досие, какво е тяхното минало, експириенс и всички необходими критерии, които определят един човек да влезе в една, така да кажа, една чиста власт. Тя никога не би могла да бъде толкова чиста, колкото ние така си я визуализираме в най-идеалния вариант, но все пак власт с морал, най-малко. Ще ви дам един пример. Много от моите познати, когато отиват да гласуват, казват, аз съм симпатизант на ГЕРБ. Тях въобще не ги интересува кой в нашия избирателен район представлява ГЕРБ. Той може да е най-корумпираният човек в цялата община, но те ще се го изберат само защото са избиратели на ГЕРБ. Докато не почнем да избираме индивидуалности, няма как да... Хора, които наистина са доказани в своята сфера, няма начин според мен да се правят неща. Сега, ако погледнем състава на Народното събрание, те половината от тях са трети, четвърти, пети или шести мандат депутати. Има такива, дето са едва ли не до групата вътре. Това е смешно. Защо не се въведе мандатност? 2 мандата най-много. И което е още по-важно според мен, нещо, което не е прецедент, ами го има и в Белгия, и в Гърция, и в други държави. Задължително гласуване. Мажоритарната избирателна система е най-непредставителната възможна. Тоест, представи си един избирателен район, където кандидат 1 печели 35%, най-високия резултат. След него, да речем, някой има 18, друг има 15, 10 и еди какъв си брой не гласували. Значи този, който е спечелил тези 35%, влиза в парламента, а всички останали хора, които или не са гласували, или са гласували за някой друг кандидат, това са 65%, те остават непредставителни. Това според мен не е най-удачният вариант за... Точно така функционират нещата тук, в Великобритания. Лично моята позиция е напълно обратната на това и проблемът тук е, че много хора не разбират какво значи мажоритарната избирателна система. Значи това е една система, която създава предпоставки за още повече конфликтност в политически и в обществен план. Ето, вие виждате една Великобритания, където имаме двупартиен модел. Няма алтернативи на лейбаристите от едната страна и на консерваторите. Сега либералите, че са в управление в момента, е абсолютна случайност и те ще видите какви резултати ще последват на следващите избори. В България нямаме нужда от допълнителна конфликтност, от допълнителна поляризация. Ако в България на предишните избори имахме мажоритарна избирателна система, сега щяхме да имаме абсолютно мнозинство на ГЕРБ. И те щяха да са в управление, но нямаше да са по-представителни, отколкото в сегашното управление. Това е кабинета, който е с най-ниска легитимност, защото все пак, запомнете, 25% от всички гласували останаха без свои представители, тъй като гласуваха за партии, които не преминаха 4% бариера. Това с плащата бариера е добре, но мажоритарната избирателна система за мен просто не е вариант. Обратно към теб. Няма демокрация в световен мащаб, няма демокрация без партии. Аз не виждам как тези 120 личности, за които ти спомена, могат да бъдат излъчени по някакъв друг принцип. Сега някой каже, аз искам Слави Трифонов в парламента, или аз искам Бойко Василев, или аз искам Петкан Драган, или който и да е. Не знам доколко е възможно. Звучи супер, обаче това, което казва е много интересно и много хубав вариант за отворените листи, за преференциалните. Тоест ти ги имаш наредени като 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, но сам си избираш. Може така е на изборите за Европейски парламент. Making sure that the information is getting out
and you'll very clearly see that you've got the support that you need. Yeah, because if you look at Iceland as an example, they've gone through the same thing, and they've kept it the media here has kept it very quiet, because it was the same banking system, it's the same fraud, the same things that were going on that you've got here and over in Bulgaria. And in Iceland, they threw out the government, they put the bankers in jail, and they're the strongest economy in Europe now. But nobody knows about that because the media won't let you hear it. So just keep everything on the internet, you're doing a wonderful job right now, what I'm seeing is fantastic, and just keep communicating, let the world know what's going on. Вие сте нашите деца, вие сте бъдещето на България и една добра България трябва да ви оставим на вас. А не това, което виждате. Просто още повече вие, нашите деца в Англия, в Великобритания, студентите, на гърба си преминавате през всичко, което и ние, вашите родители, сме преминали, но в още по-рафиниран йезуитски начин. Нали, можеш да работиш, ама ще ти дадеме жълта карта. За да ти дадеме жълта карта, ще си платиш Comprehensive Sickness Insurance, които са едни тъпи 500 паунда. И после ще ме чакаш 9 месеца да ти я дам. Еми чакай, ти си вече трети курс. Да. Нали? Така че продължавайте да мечтаете, продължавайте да се борите, защото се борите за вашия живот, не за нашия. Ние и да искаме в момента, да, знам, че трябва да започнем от някъде. Обаче нямаме алтернатива. Тогава какво правим? Ами точно това е. Ние трябва да спонсорираме. Като казвам спонсорираме, имам предвид да поощряваме инициативи и да организираме мрежа от хора в България, които и ние да работим заедно. Ние трябва да се кооперираме. Това е, което можем на този етап да направим. Да, ще отнемаме време. Това не е нещо, което ще стане за 1 или 2 месеца, но се опасявам, че това е нещо, което трябва да се изгради. Това не е нещо, което някой ще ни даде или на хората в България. Защото не е важен какъв е вида на политическата система, важно е качеството на хората, които са там. Дори да има някой, който е изключително инициативен, надарен, който има опита, той попадне ли в грозната реалност, която е в България в момента, той просто е мъртъв, в смисъл на него няма да му бъде дадена възможността да направи някаква разлика.